Тук има една селекция от фидери, които ще използвам в Испания. В общи линии това, което опита миналата година показа, че фидери по-леки от 40 грама не вършат работа, когато се гони дистанция на срещния бряг. Затова тук съм се заредил с 50 грамови. Тия също са 50 грамови. Даже това са такива, които използвах миналата година. Тия са по 48. Както виждате, типа е все един и същ тип ракета. Тия тук са ми по 40 грама. Medium и large са всички размери. Тия фидерчета тук са вече по 30. Както и имам бейта фидери. Основно тия по-леките фидери са за близката дистанция, която е на 10 на метра. Там и течението не е силно, но понеже се гони дистанция на повечето места около между 38 и 48 метра, не е проблем по никакъв начин да се стигне тази дистанция с по-лек фидер, но проблема е, тъй като отзад има една много висока дига, не може хубаво да се замахне и затова се прави на такова половинчато хвърляне и тогава рокет фидерите са много подходящи. Започнал съм да се събирам багажа. Това е една част от него. Доста мисъл трябва да се вкара как да се подреди всичко, а и да се внимава все пак с килограмите. Имам лимит до 23 кг. Но миналата година успях, мисля си, че и тази ще успея. В общи линии си събрах багажа и вече съм готов за Iberian Masters. Не е никак лесно да се нагласне. Това тук, тая чанта за голф, успях да събера под формата, с кутията, живарника, главата на кепа, сито, всичките крака и колчета и съм, може би, на ръба на лимита за килограмите на чантата, но мисля, че е окей. Отстрани сайд 3 с всичките тъкъмчета, сгъваеми кофи и така нататък. Успях. Дано това да пристигне здраво, защото, както всички знаем, персонала по летищата не е много внимателен с куфарите и като почна да ги размятат, се надявам да не е нещо счупено или изкривено. Ама нямам избор. Въдиците, 3 пръчки и дръжка на кеп. Това е. Ден едно, началото. В момента съм в Копенхаген. Първо предстои да се чекираме този багаж и след това ще летя към Аликанте. Надъхан съм, също като миналата година. Като цяло, сигурно не са много лудите като мене, които ще си направят такова голямо пътешествие. Аз само за да стигна от тук ми трябва 3 часа. Първо ще летя до Аликанте, след което с рентакар ще карам към Коера. Но приключението се струва. Стигнах в Аликанте и нямам никакво търпение да получа отговор на въпроса дали багажа ми е пристигнал заедно с мен. Дали ще ловя риба или това ще е някаква непредвидена скъпа ваканция. Не след дълго ще разбера. Багажа ми е тук, така че вече съм готов да ги убивам. Само първо ще да си взема рентакар и да покарам още час и половина. Ама до тук е добре. Точно пристигнах. Първа спирка е риболовния магазин Кинтерпеска, който се намира в Сояна. Това е около 15 км от Коера, където всъщност е хотела. Организаторите на цялото състезание са позиционирани тук и тук е мястото, където всъщност се заплащат някои такси, каквото е останало, получаваш си лиценза, баджа за участие и така нататък. И съответно, ако на някой му липсват някакви неща, забравени или пък в един момент се оказало, че има нужда от тях, този магазин има абсолютно всичко.
малко духа, не знам колко добре се чува. Но аз успях да пристигна и въобще се нагласих с всички неща, които трябваше да свърша. Идех през магазина, взех си регистрационната карта, дойдох, чекирах се в хотела. Сега за тези от вас, които не знаят, всички участници в Iberian Masters всъщност отседат в един и същи хотел, който е там, което много допринася за цялостната атмосфера да е така една много приятелска, много задружна, бих казал. Организацията е на абсолютно топ ниво. Всяка сутрин в 8 сутринта да се карат здрави, основно бели и червени, който не съм получил. Жребия се тега също в хотела. Тук общо взето всичко, което се случва свързано с състезанието, тук нататък ще се в хотела. Обстановката е спокойна, църквата къде идвам. Тук е просто прекрасно. Утре сутринта започвам с тренировка. Тази година е юбилейното издание на Iberian Masters, което означава, че за разлика от предишните излъчвания, тази година ще бъде 4 дни състезанието. Днес е понеделник. Състезанието ще бъде четвъртък, петък, събота и неделя, а вторник и сряда са за тренировки. Аз този път имам малко повече време за тренировка в сравнение с миналата година. Така че утре вече ще разучавам какво се случва. Първоначалната информация на българския ниски от преводния се беше, че има много клей. Съответно трябва да се гради тактика около това как да се избегне и че течението е по-силно. Ще се на място. Първи ден тренировка днеска. Като цяло ми се получиха добре нещата. Доволен съм от това, че имах доста калванета. Сварих 5, изтървах 5. Само дето го приемам това с смесени чувства малко, защото не съм сигурен дали ми кълва, защото съм голям майстор или просто защото около мен няма никакви хора. Аз станах на място C5. Това е същото място, където миналата година тренирах и където се паднах на първия ден на състезанието. Като за първи ден тренировка исках да застана пак на място, където мога да очаквам кълване, а и това тук ми е долу-горе познато. Реших, че от гледна точка на тактика поне ще ми е по-лесно. Не знам защо около мен нямаше никакви други хора, така че нямам идея като цяло какво се хваща, малко по-надолу по течението. Първите два възможни сектора са от двама австрийци заети. Те се оплакваха, че само по една каракода са фанали, имаше ранче. Така, аз почнах да събирам вече, така, кой знае какво да показвам, но да, багажериите ми, вече събрах и въдиците, суша кофи. Още се изумявам как това цялото нещо го събрах в 2 чанти и дойдох тук. Реката спрямо миналата година е малко по-ниска, но пък цветът е много добър. Мисля, че е доста подходящ, леко мътна е. И това, което е много голяма разлика спрямо миналата година, че има невероятно голямо количество уклеи. Страшна напаст е това. Още вчера ме предупредиха някои от момчета, които са тренирали. Аз пристигнах вчера. И общо взето няма спасение от тях. Традиционен риболов, който всички са се наточили за него с лепени черве и бял черве на куката, е невъзможен. Дори с голяма кука, колкото и повече черве да нанижите на куката, толкова по-голям е рояка от оклеи, които се опитва да ви ги вземе. Първите 45 минути нямах извадена кука с тръв, винаги се вади празна кука, дори след 5-минутен престой във водата. И когато обърнах на царевица, всъщност взеха ми се получават нещата, всичките ми кълванета днес са на царевица и изглежда, че на това издание на Iberian Masters това ще е стръвта. Сега се надявам тия всичките оклеи да объркат на много хора сметките, защото много хора ще се чуят сега как да ги избегнат, да хранят по-малко, може би, или пък да се мъчат с големи гроздове бял червей. Аз това, което открих днес, което ми се сработи със сигурност е точно обратното, да храня като ненормален. На няколко пъти, всъщност
половината ми кълванията бяха отпред наблизо, на късата дистанция, другата половина от среща. По-добре естествено успях да храня по-близката дистанция. На два пъти кълванията ми бяха след като пусна два големи бейтъпа с захранка с царевица и веднага отгоре пусна фидер след това, следващото хвърляне и пръта тръгва. Така че мисля си за следващите дни, че това ще ми е играта противно на очакванията, въпреки че оклея се събира страшно много, покрай него се събира и жара. Утре ще тренирам на друг участък от реката, на Форталени, там където предишните години се провеждаше матч състезанието, но за втора година то не се провежда там заради наводненията, които тотално разрушиха там брега. Но организаторите са скълъпили някакси да съберат два сектора там. Така че утре там ще тренирам. Може да няма толкова оклей, може там схемата да си е пак на бял червей. Това ще го разбера утре. Но за сега съм доволен от факта, че имах поне много кълванета. Един вчера около 4 кг беше много хубав. А тук рибите са толкова зверски. С такава ярост се дърпат, че всяка една извадена риба е удоволствие, камо ли по-голяма. По стара традиция, като ми приключи тренировката, газ към рибарския магазин за попълнение. Въпреки че днеска не съм късал много, но се оказа, че за Форталени ще ми трябват малко по-тежки фидери, с които не съм се подготвил. По-скоро плоски, които държат течение, защото там течението е по-силно, тъй като реката е по-тясна. И така, утре ще направя нов апдейт. Тая вечер се надявам хората да са разговорливи, всеки да сподели какво е свършил. Сега за тази схема с царевицата няма на всеослушание да я разказвам, но пък и то ще се види. Ти като ловиш на царевица, тя се вижда от 300 метра, какво имаш на куката. Така че в момента, в който имам хора около мен и видят, че ловя на царевица, те няма да седят като луди. Така, почвам да събирам, по-скоро продължавам да събирам и приключвам този ден. Добър ден! Втори ден тренировка, днес е сряда. Успях да се вредя за секцията на Форталени. Намирам се на място F4. Нямам никаква представа кои места са добри, кои не са. Просто очаквах голяма навалица. И още като пристигнах, спрях и хванах първото по-прилично място, което намерих. Хванах си дистанциите. За разлика от вчера, днеска мисля да имам само две точки за риболов. Едната от среща, но не твърде близо до храстите, може би съм на 2 метра преди тях, тъй като започва там да изплетнява. Аз искам да се позиционирам точно преди да започне изплетняването. И втората ми линия ще бъде тук отпред на 6-7 метра. На практика е същата дистанция, каквато ми беше и късата линия вчера. И имам възможност да влезна по-навътре в храстите, като хвърлях сонда. Никъде не закачам, но няма как там да няма клечки, клони и какво ли не. Както виждате, това е резултата от наводненията преди година и половина. Доколкото разбрах, водата тогава е преливала отгоре. Значи може да си представите за каква сила е било тук. И на практика унищожила от срещния бряг до голяма степен, както и този, затова тук вече втора година не се провеждат матч състезания. Но за фидер е окей. Както и вчера, и както всички се оплакваха с нощи в хотела, оклея е страшна напаст. Първа задача ще е да се избегне оклея, втора да може човек да се намери някакво чисто място, където като хвърли да знае, че няма да скъса. Поне не често. И така, аз съм на практика готов, трябва само да се залепят червеите, но в момента е 11 часа и затова чакам, тъй като
Искам да започна в 12 без 10, когато ще бъде официалното време на матча, да се опитам да пресъздам условията на матча възможно най-добре. Това е в момента общо, само ходя с ръце в джобовете и обикалям. Направих се захранка. Тя е по-различна рецепта от вчерашната, но на практика е същата идея. Захранка с много царевица, 2/3 от нея съм смлял, за да може, нали, то оклея ясно, че ще се събира, но все пак да остава на дъното, да остават частици, които оклея не може да изяде, които да задържат шарана и каракудата. Доколкото разбрах, в този участък има и доста каракуди. Италианците разказаха, че са хванали по 5-6 каракуди на човек. Вчера те са били в зона, в сектор Е, който е точно зад този завой. До някъде, както и вчера бях на завой, около мен нямаше хора, така и днеска предпочитам да нямам пряка видимост към околните, защото трябва да се изградя собствена тактика. Понякога, като гледаш около теб какво правят хората, може да е малко объркващо. Единият ще хвърли отсреща в храстите, ще хване, веднага ще се започне да се съмнява човек дали това не е правилната дистанция. Тук е ключово да вярваш в точките си, поне доколкото открих вчера, да се захрани добре, прецизно и да имаш увереност в линията си. Така че като всъщност единствено тук виждам в ляво от мен има двама местни испанци. Те гонят клечките от среща. Единият 4 пъти закача по дърветата. Явно не му е чак толкова добър кастинга, ама щом е тук, няма да е случайно той. Тях мога да ги виждам какво правят, но иначе от надолу по течението за този завой, те са още 10 места, няма как да ги видя. До тук толкова, по някое време ще направя апдейт, вече свързан с самия риболов. Тук насам е сектор Е. Вчера даже Том Пикаринг публикува видео, те се бяха настанили точно на тия места, тук последните две. Италианците, с които аз говорих, са били около Е10. Всички са хванали, имало е добър риболов. Поглед от високо на мястото, на което съм застанал. Не изглежда зле. Както казах, имам къде да хвърлям. В това заливче там между тръстиките. И е тук близо до това дърво. Апдейт в края на тренировката. Оказа се, че съм си избрал лошо място. Тук на този завой, на който се намирам, се оказа, че е доста слаба зона. Риболова съответно беше много по-слаб от вчера, особено първите 2 часа и половина беше много зле. След това се позасили и аз успях да извадя 4 риби, този път нито една не изтървах. Много малко шаранче, един много хубав шаран около 5 кг, един около 2 и един около килограм и половина. Хванах повече от хората около мене, което още веднъж ми засилва така увереността, че тактиките, които си избирам, са правилни. Вече следващия ден състезание ще стане ясно, но днес хванах повече от хората около мене. Вляво от мен е един местен, той извадя на каракуда. Вляво от него има още един местен, той хвана 2 шарана. В дясно от мен е англичанин, който хвана един шаран и то не беше малък, може би около 3 кг и 2 каракуди. Така че аз се справих по-добре от тях. Щеше ми се никога повече, но това е положението. Сега ще покажа. Лових 3 от рибите, ги извадих от среща в тая пролука там между сазовете. Оказа се обаче, че е доста чисто дъното, нито веднъж не закачих. Като едната риба, първата риба, малкото шаранче, го хванах по-наблизо от драките. Следващите 2 риби обаче ги хванах, бях много близо, вече нали, с 15 см повече, ако се отпусна кордата и почвам да закачам клонките.
Така че влезнах колкото мога по-близо до закачките. Там изплетнява, обаче там ми бяха и кълванетата. Големия дишеран всъщност го хванах наблизо. Близка дистанция, същата дистанция като вчера, около... Аз се слагам на клипс, е около 9 метра, само че... Там изиграя на риба. Само че докато потъне и докато изпълна линията и реалната дистанция, на която ловя от брега е повече от 6 метра. И така. Доста по-диво е тук. Нали, това тук се вижда от наводненията резултат. И така, аз започвам да събирам. Даже вече съм започнал. За малко да забравя да направя апдейт. Тая вечер е жребий за зоните. За първите 3 дни. Утре сутрин жребия за първия ден, за кое точно място. И така. До утре. Добро утро. Първи ден от Iberian Masters. След 45 минути се тег жребия. Но исках само да ви покажа. Всяка сутрин идва и това бушче от магазина и поставя стръв на кой каквото се е поръчал. Естествено могат да се правят промени, но всеки си изпраща един формуляр, стръв иска и до тук не съм видял да има грешки. Организацията е топ. Добро утро, началото на състезанието. Паднах се на място C3. Странното е, че миналата година за първия ден също се паднах на място C3. Местата са малко разменени или по-скоро променени. Така че C3 днес мисля, че съответства на това, което миналата година беше C1. Точно на завоя съм. Преди 2 дни тренирах на C5, който е там надолу. Тук реката изглежда доста широка. Дистанцията до отсреща е сигурно 50 метра, така че това ще трябва да го съобразя с хвърлянето. Но като цяло съм доволен, защото доколкото стана ясно, цялата тази целият този сектор C и D, значи C започва от там и върви надолу покрай завоя. Като цяло всички се оплакваха, че не се лови добре. Сега с онзи ден на C5 имах страхотен ден, но аз бях сам и това може би също се отрази доста. Така че това тук със сигурност е... Тук е една костенурка. Доста често се хващат костенурки, аз още не съм имал честа, но... Така иначе това тук е зона около завоя, където може да се очаква кълване. Какво ще стане, ще видим, но в крайна сметка аз се надявам да имам някое друго предръпване. Ще направя апдейт после. Изминаха 3 часа от състезанието и риболов почти никакъв няма. Поне за мен със сигурност. Колегата на C1, крайния, хвана един шаран с първото хвърляне. След това изтърва още един. Това е той една риба. Този до него също изтърва един шаран, но извади 2 малки по 200-300 грама. Аз нямам кълване. Колегата вдясно от мене извади едно шаранче към кило и в момента обаче се бори с още един шаран. При мен още не мога да намеря риби. Става час и половина и току-що успях да извадя едно малко шаранче, около килограм. Но поне пасих капото и се върнах в мача. Хванах го от се. На теория мястото ми е много добро. Обаче на практика нищо не се получава така нещата, както си ги мислех. Като гледаме около мен риболова е много слаб, така че просто може рибите да са отказали. Днес е по-хладно, духа един гаден студен вятър от към морето.
възможно е това да ме повлияло. Но оставащи час и половина все още съм в играта. Приключи първия ден. Не мога да скрия, че съм разочарован. Мислех, че съм на едно от най-добрите места. Още повече, тук все пак тренирах във вторник, малко по-встрани. Но на практика цял ден имах само едно кълване. Чопля от среща. Релефът е много готин. Точно срещу това най-високото борче има един такъв лек нанос. Като хвърлям там е по-плитко, като хвърля 2 метра вдясно е по-дълбоко. И цял ден редувах общото. На по-плитките част, на по-дълбоката едно единствено кълване. Така че вляво от мене все едно хвана един шаран с първо мятане, след това изпусна един и повече нищо. В този до мене отляво имаше няколко дребни рибки само. Дясно от мене има 2 шарана и този до него има 3, като ги хвана 3 с 3 хвърляния и след това нищо. Не е мечтания старт, но поне няма да имам лента днеска. С моето шаранче килограми 300, нямам никаква представа. До тук поне 4 човека ме бият, така че със сигурност няма съм последен, обаче не е мечтания старт. И така, утре ще бъда в зона 1, която е след този завой към сектори А и Б. Сектор А е окей. На тренировка там хващаха доста риба, но сектор Б е доста труден. Аз миналата година бях там третия ден, спаднах на едно място, където просто нямах никаква индикация цял ден. Но щом тук на този завой, където по принцип винаги държи риба и винаги се хваща по нещо, щом тук беше толкова труден риболова, не съм голям оптимист за следващите дни. И така, апдейт утре. Добро утро. Днес съм в първа зона, място А9, по средата на целия завой и на сектора. Не мога да кажа, че е някакъв блестящ жребий това. Целият този сектор А като цяло се очертава да е много труден. На тренировката са ловили. На тренировката аз ловях, но нещата се промениха, когато състезанието се почва. Вчера сектор е спечелен от 3 риби. На моето място един англичанин е извадил един шаран 2 кг и това е. Така че се очертава да е труден риболова. Не съм видял една риба да преиграе. И план минимум е да хвана нещо, за да избегна лентата на челото до вечера. Вече оттам нататък какво ще стане, каквото сега покаже. Отсреща брега няма никакви растения, освен това храстче, където ще се го делим с колегата, който е един доста колоритен англичанин. Не е спрял да кълне откакто е дошъл, че му се е паднал от такова място. Въобще не очаквам да има някакъв риболов до отсрещния бряг. Не виждам какво ще правят рибите там, така че въобще няма да правя линия там. Оказа се, че вчера немалко хора са хващали точно в средата. Том Пикаринг, точно като му свърши мача, беше там на края на Б. Отидих го разпитах и каза, че лови в средата, защото на тренировката се оказало, че има риболов в средата. Един румънец вчера е спечелил сектора от А4 с 3 риби. Каза, че е хванал една в краката си, една в средата и една на отсрещния бряг. Съответно аз ще направя точно тия 3 линии. Късата няма да я храня още в самото начало. Дъното е много готино, на 5 метра напред е 4 метра дълбоко, равно. Тук там се усеща някой камък, но не мисля, че е проблем. Понеже мястото ми не предполага да е такова, което да задържа риби, нито съм тапа, нито нищо. Мисля, че единственият ми шанс е да подходя с доста храна. Ще храня двете точки. Едната е точно на шкарпа
където започва да изплетнява. Доста стръмно се изкачва брега нагоре, затова общо взето съм на може би 4,5-5 метра от отсрещния бряг. Там ще е едната точка, ще захраня поне с 10 бейта по от началото и другата ще е в средата, която също ще захраня доста в началото и на 30 минута ще вкарам още допълнително. Според мен шанса ми тук е, ако просто преминават някакви риби, да им предложа нещо, което да ги задържи. Иначе абсолютно не виждам защо това място да ги накара по друга причина да се спрат. Та така. Очертава се да е дълъг ден. План е да спасим капото. Вчера на теория се паднах на хубаво място, на практика се оказа, че не е така. Завърших 11 в сектора от 16 души. Масовият риболов беше на по една-две риби, аз бях с една и тя не е голяма, така че тя ме избута назад. Днеска съответно пак по същия начин. Ако хванеш две риби тук днеска, си топ 5 със сигурност. И така, апдейт после. Изминаха 3 часа от състезанието. Аз гледам капото в очите. Нямам никаква индикация. Въртя в общи линии на шкарпа от среща и една точно в средата. Захранвах и на двете. Доста регулярно продължавам да го правя. Нямам никакъв резултат от това. Случайно вляво от мен е хванено малко сомче, около 300 грама. Вляво от него извади един шаран, следващите двама са капо, след това един извади 3. След това има още един, предпоследния пред тапата е капо, тапата извади 2 шарана. Вдясно от мене испанеца е капо, този до него с първото фалено маленько шаранче към 300-400 грама. След него видях на няколко пъти да извадят риба, мисля, че аз съм на А9, значи А12 извади 3, А13 извади 1 и А14 или А15, не съм много сигурен кой точно е, също извади 1. При мен е по същия начин като вчера. Първите 3 часа за сега гледам капото в очите. Дано нещо да се промени. Изглежда, че просто рибите минават. Да, хубаво да имаш някаква захранка, която да ги спре на едно място. Но в повечето линии това, което виждаме, ако някой хваща една случайна епизодична риба и след това до края на деня дреме. Или другите случаи са някой хваща 2 или 3 с последователни хвърляния, след което всичко замира. Така, имам още 2 часа. Упорство. Остават 30 минути до края. Риболова е все така слаб. В последните 2 часа всъщност видях да се извадят само 2 риби. Реално целият риболов, който се случваше, който хвана първите 2 часа и половина, след това не. Всички риби, които видях да се извадят, бяха на една период от срещния бряг, в храстите. Има едно храстче там и англичанина до мене упорито се опитва да го скубе цял ден. Вече спрях да броя колко пъти го закача там. Така че това обезмисля там за мен риболова. Аз продължавах да настоявам на около 4 метра преди отсрещния бряг, долу на шкарпа и в средата и нямам никаква индикация цял ден. Аз си знаех, че мястото е слабо, ама си мислех, че поне някакво кълване ще имам. Така. Приключи втория ден. Така нямах кълване цял ден. В общото всички в сектора хванаха, с изключение на този от ляво от мен и този от дясно от мен. Просто 2/3 от резултата за деня се определя още в 8:30 на жребия. Сигурен съм, че и аз някъде нещо съм объркал.
така и не можах да намеря риба пред себе си. И така, надявам се, утре да имам по-голям късмет. Там утре ще бъда в трета зона на Форталени, където тренирах втория ден. Може да се очаква по-силен риболов там, макар че вчера там също имал няколко капота. Така че ще видим. Повече късмет утре. Добро утро. Днес съм на място Е10 до Форталени и може да се каже, че пак се стеглих късата клечка с жребия, но това е положението. Тук в тази секция като цяло искаш да си или на Е1-2 или на Е15-16. Всички останали са що годе равностойни. На моето място вчера унгареца е капо. Предния ден не съм много сигурен кой е ловил тук, но е 9 в сектора с 6 кг. Това означава 2-3 риби. Така че моята цел днеска е да се забавлявам и да избегна капото, защото две ленти, два поредни дни няма ми се отрезат много добре на самочувствието. Така. Тук специално в този участък спокойно мога да кажа, че ден с ден не си прилича и място с място не си прилича. Естествено двете етапи доминират, това всеки ден е така. Но останалите общо взето са малко на случайен принцип. Единия ден на едно място някой много хваща, на другия ден нищо не хваща. Вчера един от италианците, с които много се сдружихме, беше на F6. На практика нищо особено не е мястото. Предния ден на него някой е бил капо. Само че той вчера е четвърти. Не съм сигурен. 8 кг, 9 кг. Така. Поне на пръв поглед моето място също не изглежда никакво лошо, защото отсреща има едно такова заливче в тръстиките. Естествено там започва да изплетнява. Обаче имам клони, които са точно напреки така и просто няма как да хвърлям съвсем в дупката. Хвърлям може би на около метър и половина преди, даже по-скоро метър преди съза и тръстиката. Това ще ми е едната линия, това ще ми е основната линия. Сега вчера италианецът ми сподели, че всъщност той рибите си ги е хванал доста по-към средата. Първия ден Даран Кокс, с който също доста се сприятелихме и миналата година той спечели, все пак знаете кой е Даран Кокс. Не съм сигурен на кое точно място, някой от тия. Ета е тук. Каза, че първите 2 часа не е имал кълване, през цялото време се е хранил средата, което означава 13 метра. И в един момент рибите са му пристигнали там и е хванал 16 кг за 2 часа. Така че това на мен ще ми е втората линия. Да, някъде около 13 метра се пада малко след средата. И си направих една тук естествено наблизо. Няма да я храня в началото, ще захраня малко по-късно. И мисля, че се струва да се пробва, ама да, ще видим. Сега почвам да се бъркам за хранки или печервия и така нататък. Дистанциите са ми готови, въдите са готови, всичко ми е готово, само трябва да се направя за хранките, имам час и половина. Предостатъчно време. То и то. Изминаха 3 часа. Аз имам 3 риби, които общо обаче са около 1 кг. Това не ги още прави 1 час. Едно малко шаранче, една каракуда и един блек бас на царевица. Това е. Общо ето около мен двамата хванаха. Отляво извади 2 шарана, отдясно извади 4. Колегата отляво същите му и двата му шарана са от късата дистанция. Колегата отдясно също извади на къса дистанция. Аз на моята къса дистанция. Сега нямам нищо. Рибите ми дойдоха от среща.
периодично се храня и средната точка и пускам поведнъж на нея. Сега няма нищо. И така. Поне днеска нямам лента на челото. Това е напредък. Остават 35 минути. Току-що имах страхокълване на голяма риба. Накъсна ми дистанция най-накрая. И тръгна просто покрай ръба. И даже общото отиде под колегата. Той сигурно ще да протестира. Той тук закачи един хубав шаран и той. Нямах как да я спра, не се опитвах да го направя някъде на притърка по да изкъса. Надявам се да има още някое кълване. Приключи този ден, последен или предпоследен съм сигурно. Моите 4 риби бяха килограми 700, даже мислех, че са по-малко, чак съм приятно изненадан. Но всички около мен хванаха шарани, особено двамата, и то отляво и то отдясно. Колегата отляво италянеца има 4, румънеца отдясно има 7. Не мога да го отдам само на мястото. И предния и по-предния ден това място и двата пъти е губил от съседните две места около него. Но, честно казано, ми изглежда доста добре. Не знам каква е причината, защо риболовът тук е по-слаб. Имах удар на голяма риба тук на къста дистанция 30 минути преди края. Разви аванс, мина, може би даже задмина колегата е там отдолу. И накрая намери някакъв камък и не знам дали ще направя някаква голяма разлика в класирането. Но факт е, че около мен хванаха много повече шарани и моите риби бяха дребни. Със сигурност нещо бъркам, все още не знам какво е. Говорих си с италианца, ние с него се седим на една маса всяка вечер. И с румънеца, двамата имат различна тактика. Румънеца използва своята директно царевица в кошниците, само я затапва с хранилка, като понякога хвърля само хранилка, когато прецени, че царевицата му станала повече вече на място. Докато италянеца е само с захранка и вътре има 5-6 зранца в цялата кофа. И на двамата им кълвеше. Аз пробвах различни неща. Нещо, което със сигурност се отличава е, че за разлика от на тренировката, рибата не иска и не се контролира с много захранка. Аз днеска бях много по-пестелив с храненето и все пак имах някакви кълванета. Но поне в сравнение с тия около мене беше много по-зле. Още идвайки тук, видях класирането от вчера, видях, че на това място унгарец е бил Капо. Така че се бях приготвил за... че няма как да го спечеля матча тук от това място. Даже се разви по-добре, отколкото си мислех от сутринта, така че от такава гледна точка съм доволен. Има още какво да се случи. Утре е последен ден. Всъщност, това е единствената разлика спрямо това, което аз правя и което и обединява и румънеца и италянеца около мен, че ползват много по-малки куки. Аз съм с Kamasan Animal 12 номер с 0,18 повод. Те двамата ловят с 16 номер кукички на царевица. Дали това е определящия фактор, не мога да кажа. Миналата година пробвах с малки тънки куки и закачих голяма риба, тя ми ги изправи. Така че и двамата днеска имаха много повече кълванията и двамата изпуснаха по 2-3 риби. Предполагам заради малките куки. Добро утро от четвъртия и последен ден на Imperium Masters. Първите 3 дни жребия беше разделен на зони. Зона 1, 2 и 3.
и всеки състезател в различния ден беше в различна зона, за да се гарантира по-равностойно жребий. На четвъртия ден беше на свободен принцип, всеки може да се падне на всяко едно от 96-те места. Мен жребия ми отреди да бъда на А4. Отново съм в А-сектор, където на втория ден се капотирах. Бях малко по-надолу срещу Хващче. Днес всъщност съм доволен от жребия, защото в А-сектор, точно и тия долните номера от А1 до А6, всеки ден се хваща риба. Първия ден един от това място с 3 риби. Втория ден имаше един французин, който беше втори, също с 3 риби. Вчера това място е било празно, но Франческо от Италия, моят приятел, е бил на А3 и той е третия в сектора с 10 кг. Като вчера сектора беше спечелен от А2. Дори на А6, където беше Фил Рингър вчера, той също е 10 кг. Така че вчера тази зона всъщност е била доста добра. Не знам защо на А3, мисля, че днес се падна един испанец, да явно му е излезнала някаква работа, така че тук имам празно място, което е добре. Тук реката е много по-тясна и много по-дълбока. На практика релефа е следния: 4 метра, почти отвесно пада на 4 метра дълбоко тук, има една площадка, след това отива директно на 8. Дъното е равно около 8, между 8 и 9 метра, почти равно. След което има един много рязък ръб и се качва горе на 4,5-5, който е почти до плътнището на среща. Това, което вчера Франческо е правил, ловил е риба на тая площадка близо до отсрещния бряг и долу в дълбокото. Аз си подготвих и къса линия, така че това ще са трите точки на мене. Това е нещо, което още вчера стана ясно, че на тренировката на състезанието рибата не иска храна. Много пестеливо трябва да се храни, което предполагам, че е нормално. Вече цяла седмица всеки хвърля царевици, прихранва се рибата, наплашва се. Така че моята тактика днес ще бъде да в началото да сгейтъпа дълбоката линия, както и късата, на която няма намерение да ходя поне до първия час и половина. И ще започна от среща, без предварително да подхранвам, като отива в кошницата с началото спокойно фенера, много пестеливо и в някакъв момент мога да увелича размера на фенера, за да вкарам повече храна, ако преценя, че има нужда от това. Така. Най-накрая се паднах на по-дашно място. И днес обаче времето е доста по-различно. Много е студено, духа много силен вятър, дори ни предупредиха, че е възможно да отменят състезанието, ако вятър се засили. Но вече съм тук, премерих дистанция, остана да се забъркам за хранката и да се залепят черве, което всъщност се оказа доста безсмислено начинание. Аз си отмених поръчката на всички черве, защото още от първия ден натрупах достатъчно до края на състезанието. Много други хора направиха същото. Още в самото начало за всички им стана ясно, че риболов ще е само с царевица и всъщност всеки това прави. Храня се яко с царевица и се лови на царевица. Така, слънчево е, тук сме даже на завет малко, но по-надолу, зад онзи завой, вече към моста, има много сериозни вълни. Тук поне имам късмет, че това място е първо, че е по-назавет, второ, че реката е доста по-тясна и няма да имам никакъв проблем с хвърлянето, какъвто и фидер да сложа. Това. Мисля, че е интересен ден. Да видим. Ще направя един апдейт после. Подухва малко вятър. Въобще нямам представа дали ще се чува. Двама души са извадили риба от целия сектор. Колегата на А6 извади 20 минута и на едно извади едно се друго. Аз имах страхотно кълване, обаче още се
засечката ме вкара в закачка и ме изпуснах. Условията са просто отвратителни. Остават на часа до края. Току-що имах тълкование и като първото по същия начин, почти веднага след засечката и ме вкара в закачка. В момента тапата на А1 вече има 7 шарана, А2 има само един. Надолу не съм видял, освен това първия, който беше на съветите и така. Аз за тук две калвани, те двете ги спуснах. Втория е просто. Става един час до края. Имах трето калване и за трети път мери закачка. В момента риболова не е много любимо моя риболова. Тук надолу никой нищо не хваща. Нали, тия двамата, тапата е този до него, те време на време хващат то единият от другия. Аз вече трето калване и третото намира закачка. Калванят са само от среща на площадката, тя е около 4 метра дълбока и е 2 метра пред нещата там. Но има явно някакви клони или камъни, нямам представа. Още с засечката минава метър и веднага влиза в нещо. Трябва да се изпуснати. Сварих около килограм и половина. Колкото да ми е къде в момента, честно казвам, много се отруча. Намерих място, където са рибите, но има много закачки там. Те най-вероятно за това са там. Няколко пъти късах фидери, куки. Но това жеранче е все пак. Като време успях да закачката и го исках да влезат. Имам още половин час. Мисля, че ако извадя още две риби, ще съм втори. Тапата не е става с 10 шара. Освен него една две, мисля, че има само две риби. Надолу да се имах достатъчно калванета, ако не бях изкарал калванета си от същия съм комфортно. Който ще да е да завърши на цялата застава, който си беше тук. Има още половин час, надявам се да има още поне има две тръпвания. Приключи състезанието за мене. Двата се туха все така. В крайна сметка изпуснах 4 риби и извадих килограм 770. Първия на А1 има 17 кг. Втория беше с 7, то е 7 кг. Тоест, ако си бях извадил рибите, които ми клъвнаха, щях съм втори в сектор. Така е риболова, в крайна сметка това може би в началото на състезанието. Много неща се промениха в навиците на рибите. Значи, това, че лових добре на тренировката, доста ме подведе. Имах много голямо самочувствие още на първия ден. Но сега вече към края стана ясно, че рибите реагират точно обратното на това, на което бяха по време на тренировката, с минимално количество храна. И така, човек се учи докато е жив, пак научих нещо. В крайна сметка успях да извадя една риба, колкото за да нямам лентата вечер пак. И така, в 4 дни на състезанието, единия ден съм в Алат, в крайна история, срещу това храстче, където си е чисто мъртва зона. Днеска също не хванах. Та така. Аз нямам никакви намерения да ставам ютубър, така че тия видеа са страшно аматьорски, но ще го направя в една компилация като пътепис на моето приключение. Тук не виждам защо да няма други хора в България, които
Да, не е ефтино начинание, но съм сигурен, че това е посилително. В крайна сметка, аз от Дания натоварих си багажа в две чанти и дойдох. Има страшно много румънци. Тях не е по-близо, отколкото нас в България. Се трупа много опит. Най-малкото да седиш рамо до рамо с някои от най-големите имена в риболова. Вечер пиете бира заедно и се дискутирате. Това всъщност е някаква добавена стойност. И така. Надявам се нескопосаните ми опити за снимане на филм да повлияят на някой от вас все пак и до година да има и други български флагчета, не само моите. Нови срещи! И поживо поздрава се прибрах. Класирането не беше това, на което се надявах, разбира се. Изключително съм разочарован от лошия резултат, но пък съм изключително доволен от цялото преживяване. До година пак, може би.